микрофонче на петицата. Записваме ли също? Ето така. Те са в специална кутийка. Ето го тук са маха. Ето виждали са така добре? Ябълчицата. Виждали са? Ето ги как са. Това са новата разработка на Apple, които са си, ето кабела. Това са за специална разработка 3 годишна, която се слага по специален начин в ушите. Вътрешна страна. Ето ги. Те са с увеличаване и намаляне и вградено микрофонче, които стават и за хендсфри. Ето тук са слушалчиците. Скарам микрофончето. И оттам са двете слушалчици, как са монтирани така. Ето кутийката, ето ги слушалките. Това са, ето ги новата разработка. Виждат ли са слушалките добре? Ако трябва да цъкнем лампичката нещо.